Твой ден продължава. Актьорът Веселин Плачков е тук при мен. Очакваме и музиканта Васко Кръпката да се присъедини към нашата компания, макар и от разстояние. Все още нямаме връзка с него, но колегите ще дадат знак. Здравейте, господин Плачков. Радвам се да ви видя. Здравейте и добър ден. Поканихме ви да си говорим за изборите, за това, което се случи в неделя, това, което предстои да се случи в някои от градовете, населените места в страната тази неделя. Говоря за балотажите. Това е вашата равносметка като чисто гражданска позиция. Вие имате такава и не веднъж сте коментирали и политическите процеси. Следите ги. Ами аз, да, наскоро изразих чисто гражданската си позиция и позицията си на творец. Пуснах едно видео в интернет, в социалните мрежи, защото ние най-добре се изразяваме, когато е с нашите изразни средства и то е с силата на изкуството и сцената, която сме успели да така имаме привилегията да използваме. Поредния цирк, аз имам чувството, че цялата тази манипулация, която е угодна на един или друг по политически причини, всъщност дистанцират хората и да гласуват. После дежурната фраза идете и гласувайте, упражнете свободното си право на глас. След като вече недоверието е да, в... То недоверието в изборите огромен. Е в самите политици. Те задават тона, нали? Те са отпред на предните хора, дето им казваме. Те самите не си вярват и използват този инструмент много неловко, за което съжалявам. Надявам се, че хората все пак се вслушват в себе си и отиват да гласуват. И самите призвания от публичното пространство на един или друг човек, че виждате ли сега е много страшно, ще спрем машините. После спряха машините, много е страшно. Дайте ми право да упражня гласа си. И видеото, за което говорихме, между другото, преди да влезем в ефир, което колегите няма да го пускаме за пореден път. Между другото, извъртяхме го няколко пъти. Кадри ще пуснат колегите сега. Хубаво е да ги пускате, защото има хора като мен, които нямат Фейсбук. И добре, че вие ми пуснахте да видя това нещо. Излъчвахме го на няколко пъти. Тези сладури, но то... Вижте, аз много така живо се интересувам от логиката на живота и от това, което се случва. Това не е изолиран случай, на всички ни е ясно, просто е документиран. Това видео още 2-3 дена ще се повърти и после ще изчезне като много други видеа, които ни шокират. Това означава ли, че нямате оптимизъм и надежда, че някой от органите на реда ще си свърши работата? До сега практиката не показва такова нещо. Чухме призив, че на ход би следвало да бъде прокуратурата, която да се самосезира. Разбира се, както и сега премахнаха машините. Ако някой е виновен да премахнат машините, нали, за гласуване, той трябва да понесе отговорността си и наказанието си. Ако пък е трябвало да бъдат т.е. ако са премахнати правомерно, значи някой е виновен за нещо и трябва да понесе наказание. Ако са премахнати неправомерно, значи друг е виновен и трябва да има някакви последствия. След 3 дена това нещо ще бъде заметено под килима. И аз много съжалявам, надявам се Васко Кръпката да се свърже, нали, да успеете да се свържете с него. Надявам се и аз. Защото аз разчитам на будната съвест на такива хора от 30 години. Тези хора не спират да бъдат будната съвест на нацията. Идеалисти, които не изневериха на себе си, само те могат да сезират. За мен лично само тези хора могат да сезират. Колеги, кажете само дали имаме готовност да включим Васко Кръпката. След 30 секунди ми казват, значи може би чудесно. Ще успеем. Да. Чудесно. По отношение на това видео, което със сигурност през днешния ден, абсолютно съм съгласна с вас, ще бъде една от водещите теми. Не знам след 3 дни какво ще се случи с него, по повод вашите думи наистина. Това е явление, което би следвало да не ни изненадва, защото сме чували и вие сам казахте, не е изолиран случай. Същевременно обаче за първи път го виждаме така нагледно, директно. Да. Благодарение на видеонаблюдението и на тази камера, която всъщност работи, а пък членовете на въпросната секционна избирателна комисия си мислят, че не работи. Да. Това не поставя ли въпроса за членовете на секционните избирателни комисии, които се излучат от политическите формации, понеже и за това говорихме с предишните ми гости, ви давам възможността да изразите мнение. Разбира се, в малките населени места
използването на инструмента политическа партия е просто за да има легитимност и законова обосновка някой да се яви като кандидат. В малките населени места, които по принцип са малки вече населени места, всъщност всички са един род. Те са братовчеди, братовчетки, близки, приятели и съвсем нормално е да си помагат и съвсем нормални са тези практики. Ако ДАНС са толкова силно работещи, могат да отидат на местната фурна и ще разберат точно къде са нарушенията в изборния правилник. И да... Между другото, диалога в това видео е точно в тази стилистика. Дайте сега се разберем за всички да има. Всички. Точно така. Ми ще се разсърди някой братовчет, няма да и после на сватбата или на кръщането на другия. Васко Кръпката е на пряката ни линия вече. Здравейте! Здравейте! Привет от Бяло море! Бяло море. Чудесно. Кажете ни вашата равносметка каква е за изборите. Ние тук вече нищим един епизод нагледен за това какво се е случило в някои секционни избирателни комисии. Едно видео, което обикаля социалните мрежи от село Малорад. Не знам дали ви попадна и дали сте го видели вече. Не ми попадна. Аз гласувах и избягах от София, за да малко да близим рани тук надалече и на по-хубаво място. Общо, равносметката ми е както на всички избори последните години. Ние сме малцинство. Ама качествено малцинство. От целия свят мисля, че се крепи на едно малцинство. А мнозинството се лута наляво, надясно и така. Как да се справим с недействителни бюлетини? Как да се справим с такива епизоди, които гледаме в конкретното видео, което ще ви изпратим по-късно и вие да го видите? От секция, в която се зачеркват преференции, т.е. пипа се по бюлетината хартиената. Как да се справим с манипулирането на вота? Ами няма опозиция на корупцията. Това е. Всеки гледа да извърти някаква делавера. Това е проблема. Възпитание, просвета. Аз това работя с музиката си. Опитвам се хората да бъдат малко по-честни и достойни. При всички положения винаги ще има делавери. Винаги ще има ги... Да, прекъсна ни връзката. Благодарим на Васко Кръпката, че се включи в ефира ни. Очевидно връзката ни не е добра. Ще го очакваме тук в студиото. С господин Плачков обаче ще си завършим разговора. Какво е спасението? Знам, че звучи тежко клише това, което питам. Да. Но в крайна сметка ние сме стигнали дъното. Даже имам чувство, че почваме да копаем ново такова. Недоверието е доста сериозно по отношение на машини и на хартия. Но в крайна сметка демократична държава сме. Трябва да гласуваме по някакъв начин. Вижте, какво правим? Демокрацията и свободата са дар, които трябва да бъде заслужен. Има едни велики думи на Шекспир. Порок е дарът, впрегнат в зла посока. Добре насочен става дар порок. Тоест, ние имаме един инструмент, който ни липсва образование, дух, култура, морал, за да го използваме. И когато липсват тези компоненти, се случват... Ето тези въпросни видеа. Имаше преди време даже видео от Народното събрание. Виж, вече то е забравено. А за това нещо трябва да... То е страшно, което се чува. За недействителните бюлетини ли говорите? Защото се говориш от парламентарната трибуна нещо подобно. Не. Едно видео от една сбирка на една политическа партия. Тук някакво видео, някакви видеа и те се забравят. Пак казвам, никой не си носи отговорността. Говорихте за продължаваме промяната. Да, Гостин Василев, който извади някакъв запис. Някой вади някакви записи, никой не ги проверява. После това изчезва. Разберете правилно. Без култура, образование и дух. Това нещо ще ескалира и ще го гледаме все повече и повече. Утре е 1 ноември. Деня на народните водители. Много странно, че утре е и протеста, защото, аз искам да кажа задължително за това нещо, че утре протестират библиотеките, музеите, да, галериите, читалищата, заради унизително ниските заплати. Актьорите, певците ще бъдат там, всички артисти ще бъдат там. И когато се заложи на духа и образованието, няма да видим такива видеа. Гарантирано. Едно от заглавията в тази връзка, което прочетох, културни институти блокират вратите си с книги в знак на протест. Да. Много е всичко, което можем да направим, но за съжаление ще го кажа. Хората на духа, хората на науката са много... Те не са смирени, те са кротки. Диалогични. Диалога и кроткостта в съвременните условия на протестиране и на диалог с властимащите не са добри оръжия. Тоест, не вярвам някой да ни чуе. Но
ако сега, ние ще го повтаряме всички по всички медии, за това благодарим ви, че ви има националните медии. Когато се заложи на култура и образование от ранна детска възраст, тези видеа няма да ги видим. Няма да има проблем дали ще блокира машината и колко дълъг ще бъде листа, на който трябва да гласуваме. Да. Защото хората ще бъдат образовани, концентрирани, целеостремени и с ясна идея. Какво познават подкрепят. Законите, да. Най-вероятно. За съжаление, повечето трудно сигурно намират вратата за вкъщи. Така че... Ще ми се да завършим оптимистично. Аз наистина вярвам, че и утрешния ден, това, което ще направят културните институции в знак на протест, някак ще бъде повод наистина властта да се заслуша във всички вас. Защото наистина без култура не знам какво ще стане от нашата нация. На финал сме на нашия разговор. Изключително любопитен трейлър на вашето представление, което е абсолютно в контекста и на тази действителност, която изживяваме в момента покрай изборите. С него започнахте като теза, която изразявате. С него да завършим. И всъщност хората къде могат да ви гледат? Значи обявяваме датите по места в местните социални медии. В София гостуваме всъщност на 1 февруари. Официално викания, имаме вече оговорка с вас. На 1 февруари, след нова година. И се надявам повече хора да гледат това представление, не защото е много гениално, а защото това е позицията ни и всичко, което изказваме, и се радвам, че творци, големите творци в България, на които аз подражавам, казаха най-сетне да си чуят думите от сцената. Аз ви благодаря. Съжалявам, че не можахме да реагираме, да пуснем поне отказ от трейлера на представлението, но пък ще ви поканим отново и ще го направим. А до тогава се надявам пък още хора да дойдат и да изгледат представлението. Ние ще дойдем, обещаваме. Добре. За нас ще бъде удоволствие. Благодарим за това гостуване, господин Плачков, и до нови срещи. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми, следим с колегите да ги видим.